2022 накрая предполагам, че ще съм европейски шампион. Майк Тайсън започва по впечатляващ начин своята боксова кариера при професионалистите. Той помита всички свои съперници още в първите секунди на мачовете. По подобен начин започна и Борислав Велев Рой. 22-годишният българин има 8 победи от 8 мача. Всичките са с нокаут, а 7 от тях още в първия рунд. Днес ще ви разкажем малко повече за софиянец, който има огромни амбиции. Ще чуете какво е общото между него и Кубрат Пулев, между него и Серафим Тодоров и кога смята, че може да направи големият пробив на европейската сцена. Освен това, искам да изкажа специална благодарност на всички абонати на Спортната джунгла, защото заедно ние вече изминахме една голяма крачка. Благодаря ви, че вече има над 1000 абонати на нашия YouTube канал. И по този случай, в следващите няколко седмици, заедно с издателска къща Жануа, ще направим страхотен подарък за всички вас. Ще имате шанса да спечелите прекрасни спортни биографии, а началото ще бъде още тази седмица с чисто новата книга, биографията на Мохамед Али, написана от неговата дъщеря Хана. Как можете да спечелите тази книга? Един от вас ще получи за подарък това прекрасно издание. За целта трябва да се абонирате за YouTube канала, да следвате Facebook страницата и Instagram страницата и да оставите отдолу под това видео коментар и отговор на следния въпрос. Кой е любимият боксьор от България на Борислав Велев? В началото на следващата седмица, по време на следващото видео, ще обявя победителя, така че имате срок до понеделник вечер 24 часа, за да оставите вашия верен отговор и да участвате в томбулата. От следващата седмица ще разиграваме не една, а цели 3 различни спортни биографии. Ще бъде много интересно и още веднъж огромни благодарности за това, че следвате и подкрепяте YouTube канала Спортната джунгла. Ако все още не сте го направили, абонирайте се, натиснете камбанката, за да виждате редовно новите клипове и разбира се, коментирайте докъде мислите, че може да стигне Борислав Велев в своето приключение с професионалния бокс. Борислав Велев, непобеденият български талант, за който толкова много хора говорят, намираме те в твоя гараж, който ти си превърнал на зала. Откъде дойде тази идея? Това е моя идея. Ако примерно не се натоваря в залата достатъчно, идвам си вкъщи и се натоварвам достатъчно. Аз сам съм си събирал, в смисъл купувал и събирал също така, виждате, чували, гири и всичко. Направи го това заради пандемията или още преди си мислял да си имаш подобна зала, която да ти е под ръка? Още преди, около 3 години някъде, започнах да, нали, да си купувам и събирам разни материали. Чувстваш ли го това като твой дом, твой храм и успяваш ли да се изолираш от всичко останало, когато дойдеш тук в тази заличка? Успявам точно. Чувствам се много добре вкъщи и като цяло смея да кажа, защото тренирам повече вкъщи, отколкото в залата. По някой път се натоварвам повече вкъщи, отколкото в залата. Чувал съм, че твоите спаринг партньори много бързо ги отказваш, удреш тежко, в един момент става така, че не можеш да намираш спарен партньор и трябва да играеш с момчета, които са няколко категории по-тежки. Да благодаря на Бог. Аз съм благословен с трите основни качества в бокса, а именно те са бързина, сила и техника, които повечето боксери в България не притежават. Кога разбра, че ги притежаваш? Ами още в ранна възраст. Той, моя личен треньор Борислав Георгиев, разбра. Той ми ги каза, че ги притежавам. Ще те върна назад. Как реши да стъпиш в боксовата зала на Левски? Помниш ли кой те заведе там? Бях много малък. Тогава той Търсенето се казва. Той е треньор. Аз играех в Капитан Петко Войвода. Това е първият ми клуб в Дружба. Играх на едно градско първенство. И точно тогава Търсенето, той точно тогава беше треньор в Левски. И ме видя, нали, как играя, хареса ме и говори с баща ми и тогава точно се получи този трансфер. Тоест ти си започнал при Тодор Занданов, човекът, който е бил и първи треньор на Кубрат Пулев? Точно така. Той е моят първи треньор.
за което му благодаря, защото малко или много ме е научил на някои работи. Дано тръгнеш по стъпките на Кобра, дано съдбата ви е урисана. А при Тодор Занданов как отиде в Капитан Петко Войвода? Ами един приятел, често казано, ме закара там. Аз като цяло, като по-малък, бях запален по футбола. Доста често се събирахме с по-голямите, аз, нали, понеже бях най-малкия. И ходех и ритахме, нали, бях много запален футболист. Но един ден, един мой приятел дойде точно на терена и започна да ме обяснява, защото е започнал да тренира бокс. Много му харесвало. Събуди интерес в мене. Започнахме да тренираме. Заведеме в залата, започнахме да тренираме. В момента, в който встъпих в ринга, се почувствах някакси по-приятно, отколкото на терена. И реших от тогава да се занимавам с бокс. Какъв ти е спомен от първия матч, който си направил? Ами, първият матч беше с нокаут. Бях много малък. Бях някъде на 11 години. Беше с нокаут, свали го. И момчето, следователно, бяхме много малки. Той падна и той започва да реве. И се отказа, следователно. Още тогава, нали, усетих, че притежавам някаква мощ на ранна възраст. Тъй като бяхме около 30 кг някъде бях. От тогава се мотивирах, защото ми дигнаха ръката, ми много ми хареса. И ме мотивира и започнах от тогава, нали, да тренирам и да се отдавам на този спорт. Георги Стоименов, търсене, също е много интересна фигура в българския бокс. Той е бил треньор на Серафим Тодоров. Разказва ли ти е за техните уникални истории? Да, разказвам ли е доста пъти. И какво той ти помогна да развиеш в спорта, в бокса? Ами като цяло, смисъл, той само ми е разказвал. Той само ме заведе в залата и като цяло оттам вече Бата Владо, Владислав Георгиев Тръстиката, ме хвана и ме направи от до. От петите до главата боксьор. Искам да благодаря на него за всичко. Той е моя втори баща като цяло в моя живот. Слушам го абсолютно в всичко. Нали, по някой път го нервирам и доста пъти съм го нервирал. От като цяло знаете, че когато израстваме ние младите, преминаваме през всякакви трудности и е много важно да имаме човек до себе си, който да ни учи и в добро, и в лошо да е с нас. Наскоро имаше един такъв период, много твои фенове се питаха къде изчезна, имаше публикации в медиите. Ще разкажеш ли какво точно се случи, за да могат хората да не правят догадки? Случи се това, че ме вкараха ме вътре, бях в ареста, за безнищо, честно казано. Повечето хора, които ме познават, знаят за какво става въпрос. Искам да благодаря на тези хора, които са ме вкарали вътре, тъй като съм се заздравил психиката вътре, а точно това ми липсваше. И смея да кажа, защото този период, дето съм го преминал, ще ми помогне за напред в живота и също така в по-тежките двобои, които ще ми предстоят. Благодаря на тези хора, които са ме вкарали. Когато беше в ареста, минаваха ли ти мисли през главата, че всъщност тази закалка, която я получаваш там, може да ти помогне много в живота от тук насетне и наистина да разбереш какво ти дава бокса и какво можеш да загубиш в лицето на бокса, ако отново някакви подобни обстоятелства ти се случат в твоя живот? Точно, дарах си. Имах предостатъчно време да премисля много, много неща на живота и благодаря на тези хора, които са виновни за това, че съм влезнал вътре. Направиха ме по-силен. Те се опитаха да ми навредят, но направиха ме много по-силен психически. А там имаш ли възможност да поддържаш някаква форма? И тренирах, да. Тренирах, имаше лос, набирах се лицеви, кофички и вътре справих бой сянки и такива неща. Скачах на въже, когато ни изкараха навън. Когато излезе, колко време мина преди да направиш първата истинска тренировка, да сложиш ръкавиците, бинтовете? Когато излезнах, мен ме пуснаха домашен арест с гривна и си тренирах вкъщи. Още когато ме пуснаха на другия ден, направих първа тренировка, нали, чувствах се не много добре, но си казах, че след около месец ще се чувствам перфектно и така и стана. Даже на втората седмица се чувствах вече, започнах да правя по 12, по 15, по 16 рунда. Вече на първия месец вече почнах да правя по 20, 25 рунда, даже съм правил гири.
на круща също така. А първата седмица ми беше много тегало, тъй като нали, не съм се натоварвал толкова вътре, колкото нали, като излезнах. И ми беше тегало като цяло, но благодаря. Между другото, това ме направи много по-силен. Големи боксьори като Майк Тайсън, като Бърнар Хопкинс, те са минали през затвора. Флойд Мейуедър дори беше за 1-2 месеца там. Мислеше ли си за тия боксьори, докато беше там? Да, да, мислех си и си мислех, щом те са оцеляли, значи аз ще оцеля. Не са нищо, в смисъл вътре и вътре за хора, нали? Но не за хора с слаби сърца и слаба психика. Доказах на всички, защото съм силен физически и психически и сърцето ми е голямо. Добре, ти все пак си боксьор, те би трябвало да знаят другите са килийници. Да, да, те знаеха, дори и старшините знаеха, за което им благодаря, нали, че държаха супер с мен, тъй като съм спортист, имах малко така привилегии вътре. Благодаря им. А има ли такива, които искат да те презикат, да кажат, абе, я го виж това боксер, ще дай да го пробвам. Нямаше такива, нямаше. Веднага с всеки смисъл се сприятелихме, с всички като цяло и с тези, дето бях вътре в килията. Бяхме си, смисъл съвпаднахме си, също така и с другите момчета в килия, в килиите. Боби, някъде около година не си играл матч. Липсва ли ти отново да си на ринга, отново да си в истинска бойна обстановка? Много ми липсва. За което благодаря на моят личен менеджер Васко Алексеев, който не спира да работи и да ми търси съперник, тъй като знае, защото в България почти не мога да ми се намери съперник, но той не спира да търси и да работи по моя случай. Сега на 12-ти ще се бия на Макс Файт, но все още не знам с кой. Чакаме все още и предстои да разберем. 12 ноември, Макс Файт, съперника от България, от чужбина или зависи? От България ще, тъй като от чужбина малко трудно, тъй като коронавирус, PCR тестове и всеки такива излишни парички. Ти имаш един уникален актив. Всичките ти мачове са победи с нокаут, всичките без един са с нокаут в първия рунд. Мислиш ли, че вече България е тясна за това, което можеш да покажеш и че ти трябва да трябва ти вече да отидеш навън, за да почнеш да правиш по-сериозни мачове? Точно преговаряме и с моя менеджер Баско Алексеев. Искам да спечеля титлата на България, възможно най-скоро, за да навън да съм по-представителен. След като спечеля тази титла на България, искам да направим една сериозна подготовка за европейска титла и веднага след титлата на България да преминем към европейската титла. Да се пробваме за европейската титла. Мислиш ли, че си готов вече за такива 12 рундови мачи, защото ти рано всичките ти мачи от тия, ако ти събере, но ти нямаш общо 12 рунда? Няма, точно така, но не мисля, че съм готов, но предполагам, че до тогава ще съм готов. Колко години си даваш? Година, две? 2022 накрая предполагам, че ще съм европейски шампион. Имаш ли достатъчно спаринг партньори, които да ти бъдат конкурентни на това ниво, за да можеш ти да вървиш нагоре? Защото ако побеждаваш момчета, които са на по-ниско ниво от теб, ти няма как да растеш. В Левски като цяло те са аматьорчета, нали? Но пък са европейски шампиони, повечето и републикански шампиони и са национали. И като смисъл направя примерно 3-4 рунда с един, после 3-4 рунда с друг, ме натоварват, нали, защото влизат свежи и се получава супер. Мислиш ли да отидеш и в национален отбор да правиш спаринги там, защото има много хубави момчета, като Гери Банес, Дания Сенов, Ясен Радев, те са горе-долу твоите килограми. Мислил съм и ще ходим, тъй като ме нямаше доста време и не съм имал тази възможност, но ще отидем, възможно най-скоро, когато има лагери, естествено. Много хора сигурно ще се запитат, тъй като ти си доста млад, каква беше причината да приключиш с олимпийския бокс, защо не се опита да атакуваш някоя олимпиада, дори европейско световно първенство, нещо подобно? Честно казано, и аз не знам защо прибързах. Явно така е било описано. Да от по-ранна възраст да премина, нали, да усета истински бокс. Между другото, имаш възможност да се върнеш сега за олимпиадата. Разрешено да участваш в квалификации олимпийци, така че ако се мобилизираш, защо не да се пробваш? Да, да може.
може до тогава, нали, да сме живи и здрави. С моя личен треньор Владислав Георгиев го преговаряме, нали, това. Ако до тогава все още важи този закон, то мисля, че е закон, да, сега, правило, казвам, да, правило. Предполагам, че може би ще се включиме, ще участваме. Супер, той ти се запазил професионалния актив, не ти се губи, т.е. трябва малко само да смениш рундовете, интензивността. Точно. А ти общо взето си много силен в първите рундове, така че за тебе ще бъде добре. За мен ще бъде много добре, да. Разкажи ми малко повече за живота на професионалния боксьор. Какво представлява твоята тренировка, режимът ти, какви лишения търпиш, защото момчета на твоята възраст, предполагам, че повечето ти приятели си обичат петък вечер да излезат, да хапнат, да пинат. Да, то и аз, в смисъл, на мен ми се е случвало. Отбягвам, нали, като цяло, защото режима си е режим, знаете. Сега като цяло вече имам семейство и не ми е много важно, да ви кажа честно, да излезна, нали, с приятели, да се напиеме, да направим някаква шротия и т.н. Как те промени раждането на твоето детенце? То още на колко месеца? Ами след месец ще направя годинка. Като цяло много ме промени. Пожелавам го на всеки млад човек, нали, да създаде семейство. Това е нещо невероятно. Това е смисъл на живота. Кажи ми за режима. Ти рано сутрин ходиш да тичаш на летището, там ако някой пътува за чужбина, ако види някой човек да тича, предполагам, че си ти. Да. Мисля, че само аз ходя там. Сам си го открих това място и доста ми харесва. Доста. Там се чувствам перфектно. А останалата част от тренировките как я разпределяш? Останалата част от тренировките сега ще почина и към 5 часа ще отида в Левски и ще направим спаринги с момчетата. Около 9 рунда някъде. После сила ще направя малко след спарингите и това е за днес. Дворазово всеки ден си Дворазово, да. Неделя почиваш, предполагам? Да. По някой път не почивам. По някой път е така, няма какво да правя и си отивам пак, тичам си. Кой ти е любимият български боксьор? Любимият български боксьор Серафим Тодоров. Той е страшен. С него познавате ли се, дали те някой са? Не, не се познаваме, често казвам, но е идвал, аз като по-малък съм го виждал в Левския идвал с търсенето.